Бели са сълзите на майка България, изплакани, чисти, със свят ореол. Бяла душата й, с гордо съзнание, сяда на светлия и страдан престол. Зелени поля се окъпаха в кърви, стотици сърца заспаха навек. но в душите ни, майко, си винаги първа. Любов, вярност, сила по пътя нелек. И думите техни са огнено слово, подписано с вяра и кръв на герои. Пред Бог и родина, пред оръжие ново, живот се подписват под клетвите свои. Работата трябва да започне веднага. Решенията се вземат общо и се изпълняват след одобрението на главния комитет. Тайната е свята. Никой не споменава ничии имена. Ако попадне на предателство, губи само себе си. Приближете се, братя, и повтаряйте след мен. Заклевам се. Заклевам се В устава на комитета. в устава на комитета И в това смъртоносно оръжие, и в това смъртоносно оръжие, че ще отдам силите си, че ще отдам силите си, кръвта си кръвта си и живота си и живота си за България, за България, на борбата за нейното освобождение, на борбата за нейното освобождение
и че ще изпълнявам свято и че ще изпълнявам свято всички нареждания на комитета всички нареждания на комитета и ще бъда до смърт и ще бъда до смърт верен на отечеството си. верен на отечеството си. Заклех се. Заклех се. Георги Раковски, идеолог, стратег и организатор на Българската национална революция, остава в народното съзнание като символ на пробудия се и възраждащ се български дух. Хаджи Димитър и Стефан Караджа. Походът на Хаджи Димитър и Стефан Караджа започна в онази неделна утро. Издига на нова висота българската национална революция. 12 дни на нечуван героизъм. Васил Левски, стратег и апостол на вътрешната революционна организация. Христо Ботев, гениален поет, пламенен патриот и деец на българското национално-освободително движение, загинал в бой с полубители. Георги Бенковски, апостол и вдъхновител на априлското въстание, в 4-ти революционен окръг, убит от турска потеря. В памет на всички знайни и незнайни български воини, отдали живота си в името на родината. Вечна е паметта им, начертават с кръвта, душата и вярата си, пътя на свободата. Тяхното дело е завет. Знайте, помнете, преклонете се. Паметта е поклон, паметта е завет, паметта ти свещена е, мила родино. С преклонени глави днес отдаваме чест, че ще пазим и браним Твоето име. И ще славим, множим гордостта ти, Българио, че и ние сме кръв от кръвта на герои и своята чест и успехи, родино, полагаме днес пред теб. Те са твои. Героите днешни на новото време са достойни чела на велики герои, с горди чела и гърди вдъхновени, печелят навред победите свои. Женски хор, изпълняваш автентична фолклорна музика. Георги Иванов, първият български космонавт, прекарва в космоса едно денонощие, 23 часа и 1 минута. Валя Балканска,
глас на България. Христо Проданов, първият българин, изкачил първенеца на земята, връх Еверест, през 1984 година. Първият българин, изкачил Еверест и първият човек на света, покорил върха по западния гребен без кислородна бутилка, остава завинаги при своята мечта. Голям мъж си ти, не заспивай, ти си българин, всичко е окей, към тебе тичат хора тичат към тебе, моля те, не заспивай. Нейният световен рекорд е скока на височина 209 см, поставен през 1987 година, продължава да не е подобрен. Христо Стоичков, единственият българин, спечелил най-ценното индивидуално отличие във футбола – златната топка. Георги Господинов, първият българин, носител на литературната награда Букър за своя роман «Времеубежище». Георги Господинов е първият български писател, спечелил една от най-престижните литературни награди – Букър. Романът му «Времеубежище» беше отличен като победител на пясъчната церемония в Лондон, като остави след себе си 164 конкуренти. Национален отбор по художествена гимнастика. През 2023 година българските ученици спечелиха 90 медала от най-престижните международни олимпиади по математика, информатика, физика, химия, биология и география. Конкуренцията на най-добрите ученици в света. Глава не свеждайте чеда. С чест е българското име, изписано навред света. Не трябва днес да се боим да браним своя род, земя
и корена си да ценим. Геройска кръв ни вени течи, зове, реве, пламти. Ръка в ръка, с миналото славно, градете бъдещето с разум. Бавно и с упоритост учете си децата, че днес е празникът на свободата. Не е срамът за тоя де не знае, а за оногова де не хае. Помнете, вярвайте, учете, потомци на герои пребъдете. Честит празник на свободата на България!